тук сме се събрали раещите, уважаеми дами, excuse me, уважаеми другарки и другари, понеже той днескашното, той дето се казва ден като ден, ама да ви кажа, че той е един голям празник на всички, на всички, телефона ми звъни, няма значение, аз въобще хич не ми пука, че звъни. Обаче, преди всичко, искам да подчертая, че днескашния ден е подчертано, млъкни бе, днескашния ден е на всички, още веднъж да подчертая. Защо днескашния ден искам и да го подчертаем? Рейте ли ма? Сега ще ви обясня защо. Днеска е баба Марта. Рейте ли ма за какво става на въпрос? На тъс дъртата курва. Баба Марта. Чай да той спря. На тъс дъртата. Защо казват дърта курва? Сега, защо? Искам да подчертая, че днеска времето много хубаво. Обаче утре може да се развихри, да дигне полити на жените. Разбират ли ме много добре? Много добре, разбираш ли ме? Аз. Така. Искам и още нещо да кажа, защото ще доди и 8 март. И като доди 8 март, никой ще прави. И някога задали сте се въпроса, защо се казва, извинявайте, защо се казва Тети Булка Спасов ден? Никой той нещо не го знае. Значи като се каже Тети Булка Спасов ден. И той наближава. Ама той малко юли някъде там отива. Нали тъй бе? Към септември, октомври там. Някъде, няма значение. Някъде из месеците. И искам да кажа Тети Булка Спасов ден, защо? На Спасов ден, на всяка една жена, извиняйте, excuse me, исках да кажа, нали сме в Европа? Да, благодаря, приятел. На Спасов ден всеки мъж трябва да си подари букет или нещо като подобното, или подарък. Разбираш? Да. Така. И този човек бил един овчарен. Няма лаганца, сушала година. Excuse me. Сним. И Германия. Пронто. Да. Ма трябва да говорим на български, защото ме снимат по интервю. Ами, Венцеле. Кой искаш? Хайде, чао, граждания пенсия. И така, докъде бяхме стигнали? За Спасов ден. Спасовия ден. Сега, семки нямате ли? Ма за пепелник се плаща. И Спасовия ден, дето ви говоря за него, той става на Спасов ден. Трябва да се таковате, да се обичате. Значи аз се обърках. Това беше на полюбените. Не, Спасов ден бе. Не ме бъркай, молят се бе. И значи, на Спасов ден един овчарен нямал подарък. Значи нямал подарък за жена си. И той, като нямал подарък, като се прибрал, и у нас, значи жена му на овчарна. А по-бързо, че лента свърши. Лента ще сложим друга, ще заредим. И се прибрал овчарина и жена му казала: дети, подаръка бе, диване с диване. Ама той застанал. Чакай малко да ти покажа. Буквата П. Дети, подаръка бе, диване с диване. И оня, бай Стоян, казал: чакай малко, ма, Станке, ще ти покажа аз къде ти подарък. И иди са подми. Сега ще видиш за какво става на въпрос. Глупости говориш, червена точка? Няма смисъл. Дай ми пепелника. Сега говориш сега. Бе, хубаво, какво станало толкова? Отишли вкъщи тъмната стая, дето отдаята, и той, бай Стоян, направил там, който направил, и казал, она станала, изтърсила се, и казала: Тети Булка Спасов ден. Там произлиза клиентите. Значи, директно да ти кажа, че баба Марта е доволна и на той. Да отиде от черната стая. Учебната кандарма стая. Не, удая. Да, може да се каже, че удая. Кандарма, удая.
Ама там отиват еметен без той деца ка. Диви дюс. Дип дюс. Горе. Ти. Ама как да е? Че говорихме за баба Марта и 8 марта. Значи той 8 марта е пълна глупост. Значи цветя ще носим, той ще носим, оной ще носим. Кой ще правим сега ни? Отде пари от тази голямата криза? Ние пари за бира нямаме. Жените хляб искат от къщи. Той не е възможна работа. Той е абсолютен феминизъм. Абсолютен феминизъм ви казвам. Уважаеми другарки и другари. Мога да се кажа, че положението е много тежко. И после мъжа е удря с силно положение, така? Не сега. Юмрука е малко положение. Юмрука е, че днескашния 21 век се доказва, че мъжа няма юмрук, ръцете му са в газа, а пък жените имат много голям юмрук. Този месец, ако мини, 8 марта като мини, баба Марта като мини, оттам нататък смини. Искам да подчертая, че смини. От 1 април нататък, така? От 1 април нататък, Уважение. като излъжем, 1 април, нали, ден на лъжата, като ги излъжем, Така е. Така е. съгласен ли сме? Така е. Той и Христо Ботев даже се съгласил с мен. Ама Петски Лендар си казал. Те са били в комбина, коалиция са били. Еми, друго няма какво да кажа. Господин оператор, какво трябваш да кажа още? Лента свърши. Лента свърши ли? Да нямаш резервна. Гад ти оператор аз. Ай, чао, аз си отивам. Това е Демиров изгледам. Чао, ай. Ай, всичко хубаво. Останете здрави. Се видим до другия март. На 2015 ли беше? То с пепелник няма да отиде. Ай, кот. Криза, бате, мишките хванаха така направо как котки са. Криза. Еми, Направо как котки са. айде, всичко хубаво. Останете са, това е цялата компания, да знаете. Айде на всичките, всичко хубаво. Таман бирата за нас ще остане, айде. Да отивам за бира. Не, таман имат къде да... Айде хубаво тогава. Айде, чао, момчета.